мина подготовката, хубав баланс, три победи, един равен. Като цял отбор, според теб, готов ли е за, и за Суперкупата, и за Crusaders? Да, мисля, че е готов. Не са най-важно победите, честно казано, а работа, която свършихме там, тъй като доста работа свършихме, доста интензивно тренирахме. Хубавото, че се връщаме без контузии, това също е много важен момент. Ние, ако сме здрави, нашия отбор има доста качество. Какви са впечатленията ти от работата с новия треньор? Има ли някаква прилика с Хер? Сбор се действително си. доста се различава наистина така с предишните тренировки, с които сме работили. Доста интензивни тренировки, но още е твърде рано. Така нека да започнеш мачовете, да влезем в истинските битки и тогава вече ще се види работа и на треньора, и най-вече на футболистите, като все пак треньора задава нещата, но хората, които ги вършим, сме ние вътре на терена. Матчът с ирландците ли е първата сериозна битка? Не, първата сериозна битка е матч с Славия за Суперкупата. Така крачка по крачка вървиме. Важно е да постигаме целите си, тъй като имаме качеството и ще е много жалко, ако не направим това, което можем според мен. Което място в състава? Разбрахме, че Аутори е говорил с всеки по-отделно. Какво си казахте вие двамата и той ще разчита ли повече на теб? Говорили сме, да. Предполагам, че разчита, но никой няма гарантирано титулярно място. Всеки трябва да се бори, да покана на тренировките. Отделно от това мисля, че има много мачове, така ще има и ротации, така че смятам, че всеки едно момче ще получи шанс за изява, вече от него зависи колко ще успее да затвърди място. Имаш ли усещането, че Лудогорец ще бъде по-силен отбор от миналата година? Надявам се, сме по-силни, тъй като искаме да влезем в Шампионска лига. Миналата година не успяхме, за да успеем тази година, значи явно трябва да сме по-силни от миналата.